Здравейте! Аз съм Ясар Маркос и в днешното видео ще поговорим за това какво прави хората успешни. Какво ни прави нас успешни, какво прави другите успешни. И всъщност, кои са основните сили, които влияят на това дали успяваме в живота. Дали успяваме да си постигаме целите или всъщност те остават просто едни мечти. Навсякъде виждам хора, които успяват, виждам други, които не успяват, но не искам да го сложа в такива рамки. По-скоро бих погледнал, че всеки човек има моменти, в които успява и моменти, в които не успява. Има успешни дни, успешни седмици, успешни години. Каква е разликата? Кое води до това, че има дни, в които всичко ни се получава? Каквото и да направим, някакси нещата си върват. Ако имам препятствия, ги продоляваме лесно, просто отминават между нас, прескачаме ги, преминаваме ги. Ако нещо се случи, което е проблемно, просто се усмихваме дори само и това е достатъчно и продължаваме напред. А има дни, в които едва ли не всичко е против нас, дори най-малкото препятствие ни изкарва извън релси и някакси се едно от нищо не върви. Уменията ли са различното или не? Дори може да са поредни дни, дори в един и същи ден може да имаме такива моменти и такива моменти. Каква е разликата? Според мен разликата е в нашето състояние. Емоционалното състояние, което имаме. Естествено, че уменията, които имаме, помагат и ние ги трупваме през целия ни живот и те влияят на това колко може да се оправим в кризни ситуации. Но основното, което влияе, е как се чувстваме. И всъщност какъв ни е в момента, ако сме в момента уверени и радостни, ще постъпим по един начин, ако сме депресирани и отчаяни, ще постъпим съвсем друг. Кое ни дава повече ресурси, кое ни дава повече възможност да продоляваме препятствията? И как може да го направим, че ние да контролираме това нещо? За повечето хора емоциите и чувствата са нещо, което се случва. Нещо, което става от външната среда. И всъщност се прави. Наистина за повечето хора това е точно така. Но искате ли това да остане на случайността? Или искате да може вие сами да решавате, сами да преценявате какво състояние ви трябва, кое състояние ви е ресурсно, кое състояние може да ви помогне да постигнете целите си. Повечето хора казват, нямам достатъчно ресурси, нямам достатъчно пари, нямам достатъчно сили, нямам достатъчно креативност, нямам достатъчно приятели, нямам достатъчно познати. Не е въпрос на ресурси, въпрос е на ресурсност. На емоционална ресурсност, на това как да се поставиш в състояние, където да чувстваш и да направиш така, че нищо не може да спре. Има ли такива моменти? Има ли сте усещането, че нищо не може да ви спре? Моменти, в които дори се усещате, все едно сте нео от матрицата и може да губите правилата, както ви е угодно. Ако има такива моменти, искам в момента да си представите един такъв момент, да затворите очи първо и да си върнете в момент, в който наистина се чувствали страхотно. Силни, радостни, страстни за постигане на целта. Имате сте усещане, че нищо не може да ви спре. Мислете си това, което сте мислили в този момент. Казвайте си това, което сте си казали в този момент. С гласа, който си го казвате. Поставете тялото си, раменете си по начин, по който са били в такъв момент. Дишайте по начин, по който дишате в такъв момент. И оставете усещането с всяко вдишване да става все по-силно във вас. Как се чувствате сега? Отворете очи и искам в момента пак да ги затворя, да отида в състояние, когато сте го чувствали, че нищо не мога да направите. Когато сте били безсилни, когато не сте могли да взимате никакво решение, когато едва не целият свят е бил срещу вас, не сте знали какво и как мога да направите, каквото да било. Затворете на очи и отидете в това състояние. И пак дишайте по начин, в който сте дишали. Мислете си това, което си мислите. Казвайте си това, което си казвате. С гласа, който си го казвате. Оставете цялото си тяло, главата, раменете, по начин, в който биха седяли. В момента как се чувствате? И колко бързо става тази промяна? Сега може и пак да отидете в другото състояние. Състоянието, което сте били, когато сте се чувствали непобедими и като ни все едно нищо не ви спре. Просто в момента е така, идете бързо. Повечето от нас
ако ни даде правилната рамка, много лесно може да сменим състоянието си. И всъщност аз ще ви кажа за трите основни неща, които влияят на нашето състояние и те определят това в какво състояние сме, нашето емоционално състояние. Това са силите, които всъщност влияят на нашия живот и ако ги владееме, ще владееме и живота си. И ще го представя един триъгълник. Тук долу е физиология. Физиологията е как нашата физиология, естествено в момента, езика на тялото, колко ни е бърз пулса, къде са ни раменете, как дишаме, дали е бързо или дълбоко. Тук, в другото рамо е фокус. Фокуса е това, в което сме се фокусирали. Когато има проблем, когато има препятствие, дали гледаме в самото препятствие или гледаме как да го решим. И не означава да не го виждаме, но това не означава чисто позитивно мислене, че препятствието го няма. Не, ние го виждаме, но просто нашата цел не е да седим и си казваме, има препятствия и да се тързаем как нищо не мога да направим, а да погледнем малко отвъд, окей, аз какво мога да направя в този момент, така че да взема максимум. И всъщност това променя фокуса и всъщност как се чувстваме. И последното нещо е език. Това е езика, с който говорим. Дали говорим на себе си или на другите, всъщност думите, които ползваме, интонацията, която ползваме. Живееме в нашия език. Думите са нещо, което сме свикнали много с тях, но понякога не осъзнаваме каква голяма сила може да има. И какви въпроси си задаваме. Ако постоянно се питаш защо постоянно се провалям, това не е много силен въпрос, който може да отидеш напред, тъй като най-вероятно ще дадеш отговор, да си отговори, че не си страшно добър, че си провал, че си глупав. Самият въпрос вече предопределя, че ти няма да успееш. Докато винаги може да зададеш друг въпрос, как мога да успея най-бързо и с най-голяма лекота и с най-голяма радост, също с най-голямо удовлетворение. И тогава, ако си задаш този въпрос достатъчно пъти, достатъчно уверено и достатъчно постоянно, ще получиш отговори за него. За физиологията искам да кажа също две думи, тъй като това е най-бързия шорткът към как се чувстваме. И тези три рамене, те си влияят едно на друго. Това как седиме, каква ни е позата, как дишаме, влияят силно това как се чувстваме. Предполагам, че ако ви питам как изглежда един депресиран човек, веднага ще може да ми кажете. Тъй като знаеме, всички сме родени психолози, натурални психолози. И ако застанете както застава един депресиран човек, ако дишате както диша един депресиран човек, най-вероятно се чувствате точно по този начин. И обратното, ако дигнете раменете, дигнете главата леко нагоре, усмихнете се, нещата веднага стават с една идея по-добри. Дори е доказано, че дори поставяне химикалка в устата, за да има като усмивка, хората почват по-добре. И обратното, нали, ако трябва да стискат нещо по устата си, се чувстват по-зле. Естествено, това не е магия, това работи като го направиш всички три. Ако искаш да постигнеш нещо, искаш да постигнеш някакво състояние, много лесно може да тръгнеш от физиологията, но ти, за да го направиш, след това трябва да имаш и фокуса и да промениш и език. Но винаги може да избереш за тебе кое е най-лесното и често това е най-бързото, което мога да променим, тъй като просто трябва да стане по друг начин. Естествено, нещата, ако бяха на хартия, изглеждат много лесни, също на дъска изглеждат много лесни. Защо не се случва всъщност в живота ни, че много хора, въпреки че го знаят и това, някакси не успяват да са винаги в състоянието, което работи за тях. И това е така, защото сме свикнали да сме в други състояния. И много често искрено сме в тях. Хората, когато са депресирани, често някакси има едно малко част от тях, който иска да бъде депресиран. Когато си ядосан, ти някакси искаш да бъдеш ядосан. И това ни спира в този момент да си помислиме, чакай малко, в какво състояние искам да бъда в момента. И така че ако просто остане това, което показва тук на ниво знание, едва ли много ще ви помогне. За да го постигне, трябва всеки дневно да има тренировка, така че да отивате постоянно в състояние, което ви трябва. Дали и някой дори да ви припомня, дали ще е телефон, има апликации, дали сте приятели, дали сте колеги, но нещо, което постоянно ви подсеща, че изборът е вас и винаги може да изберете как да промените състоянието си. Въпросът е да го изберете.
И колкото повече го правите, това ще стане един мускул, който тренира толкова по-лесно, толкова по-бързо и толкова по-успешно това ще се случва. Благодаря ви много, това беше от мен за това видео. Ако искате да гледате други мои видеа, искате да бъдете информирани за нови такива, запишете своя мейл в мейлинг листата на IM Trainings. Благодаря.